Коронавирусът на крачка от България. Времето на опазването на границите отминава. Вносът на вируса е неминуем. Десетки пациенти са под карантина в болниците. Основни стоки започнаха да изчезват от някои магазини и аптеки в страната заради страха от епидемия. Отново променят правилата за изпитите след 7-ми клас. А главният прокурор с остра критика срещу идеята да му бъдат урязани правомощията. Жената на Васил Божков обратно зад решетките. Нали знаете какво очаквам от съда в момента? Всичко. А шефът на ТАТ груп на свобода срещу 100 000 лева. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте, централните новини на Нова. Здравейте. Коронавирусът достигна границите на България, но все още не е влязъл у нас. Въведени са извънредни мерки за превенция на входовете на страната. Случаи на болни от вируса вече има в три от съседните ни държави – Румъния, Македония, Гърция. Опасността може да доведе до дефицит на противовирусни препарати и да изпразни касата на НОИ. А правителственият самолет спешно върна от Италия група ученици и учители. За всичко това разказваме с нашите репортери първо към щаба на ВМА и Марина Малашева. Марина. Здравейте от ВМА, където бяха настанени няколко пациенти със съмнение за болестта. Всички 19 проби, които бяха изследвани днес във Военно-медицинска академия, не са отчели коронавирус. Негативни са резултатите не само в София, но и в останалите градове, в които се смяташе, че има рискови пациенти. Сред тях са Варна, Бургас, Плевен, Стара Загора, Хасково и Русе. Междувременно здравните власти признаха, че в историята на медицината няма държава, която да е спряла разпространението на инфекция, която се разпространява по въздушно капков път. Чуйте още. Потвърден случай на заразен с коронавирус у нас все още няма. Всички изследвани проби до сега са отрицателни. Има много пациенти, които са настанени като суспектни. Не само в София, но и в цялата страна. От оперативния щаб предупредиха, че заразата едва ли ще подмине България и призоваха да не се изпада в паника. Времето на опазването на границите отминава. Вносът на вируса е неминуем. От тук нататък съсредоточаването трябва да бъде върху възможностите за приемане и лекуване на тези болни, за да намалим щетите и загубите. В случай, че се докаже коронавирус извън столицата, пациента няма да бъде транспортиран до София. Лечението на засегнатите, на пострадалите става на място. Не се прекарват от град в град. Ние няма да правим акумулиране на всички заразени с коронавирус, евентуално в Военно-медицинска академия или където да било в София. Създават се областни кризисни щабове, които ще следят обстановката по места. Затягат се и мерките на летище София. От днес пристигащите пътници от Италия вече минават през отделен коридор, така че да нямат контакт с други пасажери. Ако имаме едновременно кацване на два полета, наш ангажимент е да информираме наземното обслужване на летище София, на коя врата реално да докарат пътниците, които пристигат от Италия. По-рано през деня танкер, идващ от Венеция, акостира на нефтеното пристанище Росенец. След преглед стана ясно, че 23-мата филипинци и гръцкия капитан на борда нямат симптоми, но остават под карантина. Недопускане контакт с външни лица, недопускане слизане, нали, от кораба. Ако трябва да се извършат товаро-разтоварни дейности, да се слагат лични предпазни средства, ако това е наложително. Една от нискотарифните авиокомпании обяви, че ограничава полетите си до Италия с 60%. Новия график ще е в сила от 11 март до 2 април. Днес 350 души от Италия са влезли в страната през летище София. Никой от тях не е проявил симптоми на болестта. Продължаваме да следим обстановката. Информация на Марина Малашева. Марина, благодарим. След хаоса от предишните дни, Министерството на здравеопазването разпространи официално правила кога хората имат право на болничен за карантина. Според тези правила, личните лекари могат да издават такъв документ на всеки български гражданин, който пристига от Италия и от континентален Китай, ако регионалните здравни инспекции са му препоръчали карантина в домашни условия. При влизането си в България обаче тези хора трябва да са попълнили анкетна карта.
Регионалните здравни инспекции ще подават информация към личните лекари за всички хора, които подлежат на карантина. Здравното министерство припомня, че в такава ситуация хората не бива да напускат домовете си, а при поява на грипоподобни симптоми трябва да се свържат по телефон със своя лекар. В същото време премиерът Борисов предупреди, че ако се наложи много хора в страната да останат под карантина, системата на НОИ може и да не издържи. Има ли вариант осигурителният институт да не фалира при увеличен брой хора в болничен? Отговорите в репортажа на Таня Иванова. Ако се наложи под карантина да излязат десетки или стотици хиляди, парите в НОИ няма да стигнат. Ако нараснат на 50, 100, 200 хиляди, които да си седат в къщи и да им се поемат болничните листове от държавата, аз това ще препоръчам, но и ще се изпразна. Националния осигурителен институт. Ще струва много пари. За тази година в бюджета на общественото осигуряване за фонд Общо заболяване и майчинство са предвидени 1 милиард и 200 милиона лева. 460 милиона от тях са за временна нетрудоспособност, където попада и карантината. За да издържи, за да няма проблеми с самия фиск, е нужно да има приоритизация на хората, които ще се ползват от тази карантина. И това касае най-вече хората, връщащи се от рисковите региони и съответно хора, които са били в връзка с тях. Има вариант за поставяне под карантина, без да се злоупотребява с болнични, обясни Хасан Адемов от ДПС. С оговорката, че решението трябва да бъде взето от кризисния щаб. Принципа според депутата е кръгът от хора, които взимат болнични за карантина, да се базира на данните откъде идват. Тези данни да се предават от граничните пунктове през здравните инспекции до личните лекари. Личните лекари са тези, които познават своите пациенти. И тези, които се връщат от региони, в които има зараза, са с хронични заболявания, с компрометирана имунна система, които са склонни към такъв тип инфекции, трябва да бъдат карантинирани, а не всички. Депутата не приема оплакванията, че заради опасността от заразата с коронавирус, за лекарите административната работа ще се увеличи. В ситуация, в която в целия свят, във всички континенти има зараза от коронавирус, да се притесняваме от административни тежести, според мен звучи несериозно. За новините на Нова, Таня Иванова. След маските и термометрите на изчерпване в аптеките, вече са и някои лекарства срещу грип. Това сигнализираха фармацевти, а търговците отчитат повишено търсене на основни хранителни продукти. Ще стигнат и запасите. До кога? Евомира Пехливанова по тази тема. Здравей! Здравейте, предпазни маски в аптеките у нас няма вече от близо месеца. В последните няколко дни се наблюдава дефицит и на други продукти, като дезинфектанти, спирт и кислородна вода. А един от най-разпространените противогрипни препарати е почти напълно изчерпан. Междувременно в социалните мрежи хора публикуват снимки как са се запасили с храна и вода, в случай, че им се наложи по-дълго да си останат вкъщи. Не само заплахата от коронавирус, но и задаващата се нова грипна вълна у нас кара Велислава да попълни на време семейната аптечка. Може би съм и закъснява дори. Вече го изпитах веднъж да търся няколко препарата, които ги няма и са изчерпани. С приоритет сега са малките членове на семейството. За децата ще взема някакви хомеопатични препарати, с които да ги предпазя евентуално от грип. За мен като възрастен, може би много витамин С, обсарин, терафо и подобни медикаменти. Именно лекарствата срещу настинка и грип са най-търсените в момента в аптеките, след ръкавиците и дезинфектантите. Един основен противогрипен продукт ме притеснява, че силно е намалял. Все още имаме, но по складовете вече няма. Това е Тамифлут, който е наистина основен продукт за лечение на грип. Останалите количества противовирусни лекарства ще стигнат за около месец, изчисляват фармацевтите. Причината отново идва от Китай, който е най-големият търговец на активни субстанции, влагани в таблетките. Когато няма доставки от Китай, защото заводите са затворени или липсва транспорт от Китай, както е в момента, тогава, разбира се, производителите на лекарства, на които са им необходими непрекъснато тези субстанции, ще се изчерпват като запасите им и е възможно да има проблем. Очакванията са Китай да поднови доставките в началото на март. Тогава ще има и нови количества маски. Лекари сигнализират, че заради липсата им са принудени да преглеждат пациентите без предпазни средства. Държавата обаче отказвала да им съдейства, защото с приоритет били и други служители. Количествата, които ние сме осигурили, са основно за да покрием нуждите на екипите, работещи по летища и по граници, екипите на спешна помощ, които имат отговорност по транспорта на евентуални случаи, инфекциозните отделения, които ще работят с такива пациенти
и колегите от гранична полиция. Запасяване у нас вече има не само с лекарства, но и с хранителни продукти. Това потвърдиха пред Нова няколко от големите вериги супермаркети. Сред най-търсените стоки са брашното, оризът, олиото и консервите. А потребители в социалните мрежи публикуват снимки, на които се вижда как са се снабдили с основни хранителни продукти. Можете да видите и в този момент има опашки от чакащи пред касите в аптеката. Информация на Любомира Пихлебанова. Благодарим ти. Напрежение и в Солун, Гърция, след като стана ясно, че в града вече има два случая на COVID-19. Хората там също се презапасяват с хранителни продукти и стоки от първа необходимост. Междувременно, България засили контрола по граничните пунктове с Гърция. Медицински екипи проверяват близащите у нас. От Солун включваме Антон Чавдаров. Антоне. Добър вечер от централния площад Аристотел в центъра на Солун. Разделени на две в притеснението си са местните жители, жителите на крайбрежния гръцки град. Половината от тях са притеснени от случващото се с коронавируса, с бързото му разпространение и с регистрираните вече тук случаи. Такива хора масово пазаруват в магазините, търсят усилено и продукти в аптеките и не излизат много навън, опитвайки се по този начин да спазват указанията, да не се намират на гъсто населени пространства. Другата половина обаче са на мнение, че коронавирусът е вирус като всички останали и място за паника няма. Какви са мненията на местните хора, които чухме преди малко, вижте сега. Обикновено тук има хора, но сега с вируса хората ги е страх и предпочитат да си седят у дома. Мисля, че няма смисъл да го правят, но все така улиците са празни. Вирус като всеки друг вирус. Просто трябва да пазим ръцете си чисти и да не сме сред много хора. Аз съм бременна. Какво трябва да направя? Да живея в балон? Мисля, че всичко ще е наред. Просто трябва да сме чисти. Докторите в Солун са много способни, затова не съм изплашен от вируса и съм много внимателен с карантината. Няма от какво да се страхуваме. А на граничен пункт Кулата и днес продължиха масовите проверки на здравните инспектори на преминаващите хора, като се проверяват предимно граждани, които влизат в България от Гърция, идвайки от Италия. На този етап не се проверяват влизащите от Гърция хора, но вероятността това да се случи в близките дни е голяма, особено ако се вземе предвид така евентуално разпространение на коронавируса в Солун. Утре отново здравни инспектори ще бъдат на Кулата и ще мерят температурата на влизащите хора у нас. На този етап обаче през границата хора с повишена температура и с влошено здраве не са регистрирани. Информация на Антон Чавдаров от Солун. Благодарим за това. Да обобщим информацията до този ден, до този час. В глобален мащаб повече от 80 000 души в 50 държави са заразени с новия коронавирус COVID-19. Голяма част от тях са в Китай, в Южна Корея, Италия, Иран и Япония. Случаи вече има и в съседните на България държави. Говорихме за това. Северна Македония, в Гърция и в Румъния. Какво знаем? Знаем, че вирусът е убил повече от 2800 души до момента. Повече от 33 000 обаче са се излекували. И още. Коронавирусът продължава да се разпространява в Европа. През последните 24 часа нови случаи бяха регистрирани в Дания, Естония, Гърция и Румъния. За съжаление, можем да обявим, че след тестове на хората в Гор, които са били в контакт с италиански граждани от Римини, имаме първа инфекция с коронавирус COVID-19 на румънска територия. Заболелият е преместен в Букурещ за лечение, но състоянието му е добро и той дори няма симптоми. Други 7 души, които са живели с него, са дали отрицателни проби. Италия регистрира 25% скок на случаите за последните 24 часа. Там болните станаха 528, а починалите 14. Сътрудник на губернатора на най-тежко засегнатия регион Ломбардия също се е разболял от коронавируса, което принуди Атилио Фонтана да излезе в 14-дневна доброволна карантина. Днес прекарах по-голяма част от деня, носейки маска като превантивна мярка и ще продължа да го правя в следващите дни, за да се опитам да предотвратя заразяване. Така че, ако ме видите в следващите дни така, не се страхувайте. Все още съм аз. Президентът Тръмп назначи вице-президента Майкъл Пенс да отговаря за справянето с болестта в Съединените щати.
Заради всичко, което направихме, рискът за американците остава много нисък. Имаме най-добрите експерти в света. Ние сме готови да се адаптираме и сме готови да направим всичко необходимо, докато болестта се разпространи. Ако се разпространи. Но има и положителна новина. Китай регистрира най-ниския брой заразени за ден от началото на епидемията, а Световната здравна организация смята, че вирусът може да бъде овладян и глобална пандемия може да бъде избегната. Междувременно обаче Саудитска Арабия забрани достъпа на чужди поклонници в Мека заради опасността от коронавируса. Спешна евакуация на 20 български ученици и 4 техни преподаватели от Италия, сърцето на заразата с коронавируса в Европа. Тази нощ до Милано беше изпратен правителственият Airbus, за да прибере децата. Самолетът кацна на летище Варна около 3 часа сутринта. Посрещна ги нашият кореспондент Деян Герговски. Спокойни и в добро настроение, учениците напуснаха летище Варна, за да се приберат при родителите си. 10 минути след 3 часа тази сутрин, самолетът, изпратен за българските ученици от Италия, кацна на летище Варна. Тук не ги чакаха техните родители, а представители на община Каварна и на местния регионален инспекторат по образованието. Още в самолета децата са преминали медицински преглед. Абсолютно никакви симптоми, в много добро здравословно състояние са всички. Децата бяха в изключително така добро настроение, бяха весели, радваха се, че се прибират на българска земя. За тях техните учители чеше нито оплаха, нито някакво притеснение. Възпитаниците на земеделската гимназия в Каварна бяха на посещение в Италия по програма Еразъм. Заминали за Северна Италия в събота, като е трябвало да се завърнат в България на 7 март. Те не са имали представа за ситуацията в Италия, просто не са разбрали при тръгване, че има нещо. То е ясно, че в неделя избухна, нали, големия шум, но беше вече късно. Защото те бяха тръгнали за Букурещ, но там летат до Милано и така. По време на престоя си в Италия децата са били в малка ферма, близо до Милано. И казаха, че нямат никаква връзка с другите хора. Вътре в фермата са всички, плюс 4 местни, и контакти с другите общо взето нямат с другите хора наоколо. Учениците ще бъдат под карантина за 14 дни. Те няма да бъдат хоспитализирани в лечебно заведение, а ще останат вкъщи, докато тече този период. През това време ще наваксат ученето дистанционно. За новините на Нова, Деян Герговски. А тревогата около коронавируса предизвика епидемия от хумор в социалните мрежи. Вече има и вид, че у нас заболели от коронавирус още няма, но вече има 3 излекувани пък по здравна каса. Най-споделеният колаж днес е ето този. Неистински стоп кадър от извънредна емисия на CNN. Виждате водещият Улф Блицър, който съобщава, че българската ракия убива коронавируса. Особено популярни са визуалните шеги с дефицита на предпазни маски. От майтъпчиите в интернет разбираме, че тези маски са по-стари от сътворението в момента, са толкова ценни, че хората ги разиграват на комар. Има, разбира се, идеи с какво да сменим изчезналите от аптеките медицински маски. В крайна сметка, ситуацията може би най-добре обобщава един от героите от сериала Чернобил. Дятлов е сменил коронната си реплика. Няма авария, с няма коронавирус. И още деня 155 км пътища излизат от обхвата на винетките. Това става ясно по време на изслушване на премиера Бойко Борисов в парламента. Очаквано левицата атакува управляващите. Как отговори премиерът и какво видя властта в протестите на превозвачите? За всичко това сега Лора Инджова. Здравейте! Равносметката от изслушването. Правителството ще стесни обхвата на тол системата в отговор на протестите на някои хора от няколко населени места в страната. В същото време кабинетът ще даде и гратисен период за превозвачите, които да закупят GPS-устройства, с които да измерват километрите, които след това ще трябва да заплащат. Иначе в пленарната зала челен сблъсък между ГЕРБ и БСП. Левицата атакува властта за, цитирам, неуспешни реформи. Последва и отговорът на премиера Борисов, който пък зададе въпрос на социалистите: какви реформи са извършили те за 100 години управление. Изслушването в парламента съвпадна с протести на превозвачи в страната. В парламента Корнелия Нинова атакува Бойко Борисов, че не може да направи реформа и правил за трети път опит да стартира тол системата. Няма нито един печеливш
от тази реформа, освен фирмите, които ще приберат 32 милиона лева. Господин премиер, не можете да направите нито една модерна реформа като хората. Днеска 10 часа ни е заседанието на Министерски съвет. Изваждаме от обхвата 115 км от община София и 40 км от община Варна. С другите 12 общини по същия начин ще ги извадим и тях от обхвата. Аз не си спомням нито една реформа на БСП за 100 години управление. Премиерът върна топката на левицата по отношение на свършеното от социалистите по време и на тяхното управление. Ако е било лесно, вие да сте въвели тол системата. Вие въвеждате една система, за съжаление, от която въобще не знаете къде искате да стигнете и какво искате да постигнете с нея. Уважаеми господин депутат, Свиленски. Цялото си уважение към вас. Нито едно нещо, което сме обещали, не сме си го не изпълнили. В момента, в който проблема, за който казвате, дойде на дневен ред, в този момент сме го решили. Заседанието продължи и с изслушването на регионалния министър Петя Аврамова, а превозвачите протестираха в София, Русе, Ямбол, Сливен и Бургас. Настояха за отлагане на тол системата и по-ниски такси. Всеки може да се направи аритметика. Всичко, което се случва тук, всичко идва на колела. Всичко идва чрез нас и чрез нас съхраните, чрез нас получавате лекарства. Опитайте заместник министър Нанков да каже колко милиарда влязаха и са предназначени за правата на пътища. В кулоарите на парламента регионалният министър обяви, че в протестите се забелязва и политическа намеса. Повече отстъпки няма да има. Аз разчитам, че голяма част от българските превозвачи, които не са партийно подстрекавани, ще бъдат коректни. За новините на Нова, Лорен Джова. Правителството се отказа да купува нов самолет. Стана ясно на днешното заседание на кабинета. Според премиера, отделените 55 милиона лева ще отидат за спортна инфраструктура и стадиони в Пловдив и Шумен. Да, аз ви благодаря за грижата, но неща ние да купуваме самолет. Което... Истински ми е мъчно и за пилотите, и за екипажите, и за пътниците извън мене. Който иска да купува. Аз вече и за с риск на живота на хора, които най-малко го заслужават. Нямам предвид нас. Завчера пак отказа автопилота на самолета, когато облитал за РВД над Бургас. Късмет, светло време. Не мога да кажат защо. Сега пак ще платиме маса пари, защото отива на ремонт в Женева. Но ако това е било в мъгла, знаеше да има пътниците и хората, които са там. Чух всякакви идиоти да си изказват, че едва ли не той бил много готин, а пък ние искаме да си купим по-хубав. Не, няма да си купуваме. Остър коментар на главния прокурор заради идеите да бъдат ограничени неговите правомощия. Те бяха лансирани от български адвокати за правата на човека по време на среща с президента Румен Радев. Коментарът на главния прокурор дойде от Ихтиман, където имаше акция срещу битовата престъпност. Повече информация от Ивелина Николова. Ивелина. Добър вечер. Акциите на МВР и прокуратурата срещу битовата престъпност продължават. Днес бяха в Костенец и Ихтиман. Оттам дойде и коментара на главния прокурор Иван Гешев по повод искането на адвокатска организация всеки акт на държавното обвинение да бъде подложен на пълен съдебен контрол и също така да бъдат ограничени правомощията на обвинител номер едно. Ето и подробности. Главният прокурор не приема идеите на адвокатите за ограничаване на правомощията му. Според него, лансираните пред президента тези за държавното обвинение са в услуга на хора, които имат проблеми с закона. Кратката дума е наглост, защото това е все едно прокуратурата да иска промени в закона за адвокатурата. Адвокати на подсъдими, на осъдени престъпници искат промени в дейността на прокуратурата. Знам, че много лица, които са подсъдими, които са обвиняеми, които са осъдени, лица, които вие медиите наричате олигарси, искат слаба и неработеща прокуратура. Гешев свърза идеите на адвокатурата с голямата активност на прокуратурата. Искат това, което се случва последните месеци, спрямо най-богатите хора в държавата, спрямо битовата престъпност и какво ли още не, да спре.
и да се случи. Най-сигурният начин е с законодателни промени, които да блокират дейността на прокуратурата. От тук нататък има една гранична линия. От едната страна са хората, интересите на хората, които ние смятаме да защитаваме, интереси за сигурност, спокойствие и ред. От другата страна са интересите на престъпниците и олигарсите. Главният прокурор направи пореден анонс и към политиците. Призова ги да не се месят в работата на държавното обвинение. Политиците, независимо кои са те, независимо дали са президента, министър-председател или депутати, трябва да изберат от коя страна ще застанат. В Костенец и Ихтиман полиция и прокуратура проведоха поредна акция срещу битовата престъпност. 10 задържани лица, 2 досъдебни производства образувани. Намерено е така добро количество, в смисъл добро, 1 кг марихуана на един от адресите. Също така има нарязан тютюн, цигари без бандерол. От Ихтиман Гешев уточни на какъв етап е процедурата по екстрадиция на Васил Бошков, който се намира в Обединените арабски емирства. Искате му се молим ли? Българската прокуратура никоя държава не се моли на лица, които са издирвани и които са обвиняеми. Така е в цял свят. Българската прокуратура е свършила, българската държава, не само българската прокуратура, всичко, което зависи от нея. Тук нататък зависи какво ще реши държавата ОАЕ. За новините на Нова, Ивелина Николова. Жената на Васил Бошков, Елена Динева, влиза в ареста. Това реши окончателно специализираният апелативен съд. До сега Динева беше с гаранция от 1,5 милиона лева. Магистратите приеха, че на свобода Динева може да повлияе на свидетелите по разследването. Самата тя реагира остро в съдебната зала на новите свидетелски показания. Пред втората инстанция двама адвокати защитаваха съпругата на Васил Бошков. Те влязоха в съда с идеята магистратите да намалят рекордната и гаранция. При обвинения като моите толкова общи, нали знаете какво очаквам от съда в момента? Всичко. Елена Динева влезе като свободен гражданин в съдебната зала, но излезе с белезници. Везните за това наклони бившият бизнес партньор на мъжа и Цветомир Найденов. Той дал показания срещу Динева, които я уличават като член на престъпната група за изнудвания, подкупи и пране на пари. Опасна е с позицията, която има тя в групата. Това е най-така фигуративно казано и най-лесно смилаемо най-близкият човек на господин Бошков. Запозната е с дейността на групата, запозната е с фирмите, запозната е с закононарушенията, които са вършили. Нещо повече, според прокуратурата, Динева имала изключително влияние върху Бошков. Освен това, тя знаела за случаите на изнасилвания и убийства, за които прокуратурата започна отделно разследване. Тя е запозната с абсолютно цялата информация и с абсолютно всички дейности, включително и тези, които са предмет на друго разследване срещу господин Бошков. А междувременно съдът отказа да гледа жалбата на Бошков срещу наложения му от прокуратурата 72-часов арест. Мотивът – хазартният бос реално не е бил задържан в България. Предполагам, че е свързано с така усилия от негова страна да бъде възпрепятствана екстрадицията. Освен на Бошков, екстрадиция у нас се очаква и на други двама близки до бизнесмена. Един от тях е мажоритарният собственик на Левски, Георги Попов. За новините на Нова, Стоян Нешев. Друг съдебен казус, който следим в развитие, пуснаха срещу гаранция от 100 000 лева шефа на компанията Tat Group, Иван Тодоров. Решението е било взето на 12 февруари от спецсъда. Тодоров е обвинен за ръководител на престъпна група и беше задържан заради безпрецедентната кибератака срещу НАП. А всичките 29 ВИК дружества в България не отговарят на закона, като 40% от тях дори нямат разрешително. Това обяви след заседанието на кабинета министърът на екологията Емил Димитров, а по думите му, ако се прилага цялата строгост на закона, дружествата трябва да бъдат затворени и половин България трябва да остане без вода. Те дължат и близо 33 милиона лева на държавата. Изводът е, че ако ние приложим закона така, както е приет, трябва да спрем села, градове, старчески домове, отдалечени населени места, водоподаването на половин България. Прокуратурата каза, не искаме да сме съучастници в престъпление. Никой от служителите в Министерството на околна среда и водите не иска. Те са изправени пред хипотезата, или да влезат в ареста, ако не приложат закона, или да спрат водата на своите съграждани за неуредени проблеми за 30, 40 и 50 години назад, или да напуснат. Познайте какво ще направят всички служители от Министерството утре. Вчера съм освободил 4 човека.
Български пощи ЕАД поемат разпространението на вестници и списания от 1 март. Това стана ясно по време на редовното заседание на Министерския съвет. Задача на кметовете в страната ще бъде да създадат нови места, от които да се купуват печатни издания след фалита на разпространителите Лавка. На вниманието на родителите на малки деца изпитът след 7 клас ще обхване всички предмети, но промяната ще влезе в сила след 3 години. Това съобщиха от Образователното министерство. До сега учениците имаха национално външно оценяване само по български език и литература и по математика. С оценките от тях кандидатстваха за прием в гимназиите. След промяната вече ще има и въпроси от природните и от обществените науки, а от министерството обещават да проведат навременни разяснения сред всички родители. Всеки един ученик трябва да придобие един хармоничен микс от знания, умения, това, което наричаме компетентности. Всеки един изпит и въобще този преход, който се опитваме да направим към компетентност, се подход предполага и да има по-малко заучаване, на изостяване на всяко едно нещо. Много ни се иска да успеем да мерим формираната интелигентност на учениците в резултат на натрупването на знания, но не на конкретни знания, а в резултат на това, че сме успели да ги направим четящи хора. След репортаж на Нова, дипломатите ни задействаха нови спешни мерки, за да помогнат на бащата на 12-годишния Алекс, който дни наред протестира пред Външното министерство. Както вече ви разказахме, 7 месеца българинът Стоил Боянов лежи в арменски арест. Той е задържан по настояване на Киргизстан заради административно нарушение. Министър Екатерина Захариева има вече уговорен разговор с киргизския си колега. Утре е решаващия ден за Стоил Боянов. Съдът в Ереван ще решава за екстрадицията му. Според близките му, българинът е в критично състояние с счупена ръка и проблеми с бъбреците и зъбите. Българската държава прави и ще прави всичко, което е по силите. От август месец миналата година до сега. Нашия посланник проведе редица срещи на най-високо възможно ниво. Тук включвам заместник главен прокурор на Армения, включвам омбудсман, включвам министър на правосъдието. Непрестанни срещи с ръководството на затвора, в който е нашия гражданин, за да можем да осигурим спазване на неговите човешки права. А защо не можем да го приберем тук? Не имало дело, на което наш представител, консулски служител, да не е присъствал. Ние полагаме абсолютно пълните грижи за това. Въпросът не се касае само до на консулско или на ниво посолство, а вече е вдигнати на политическо ниво. Изрична заповед на вице-премиера Захариева. Те бяха приети в министерството. Разговаря с тях колега заместник министър. А ръката как се е счупила, знаете ли? Паднала е. Шестима души загинаха при стрелба в пивоварна в Милуоки в американския щат Уисконсин. Стрелецът е 51-годишен бивш служител на фирмата, уволнен същия ден. Той изляза от сградата, а после се върнал с огнестрелно оръжие. Нападателят убил 5 служители на компанията, след което се самоубил. Това е трагичен ден за нашия град, за целия щат. 6 семейства са в траур заради ужасното деяние на този човек. 5 души отидоха днес на работа, както всеки отива на работа. Те са си мислили, че щом приключат, ще се приберат при семействата си. Те обаче не се прибраха и никога няма да се приберат. Европейските реки са тревожен източник на пластмаса, който в крайна сметка замърсява и океаните. Изводът е на френски учени след продължилата 6 месеца обиколка по основните реки в Европа. Учените с изненада са установили, че всички събрани проби от водите съдържат микропластмаса. Частиците по-малки от 5 мм са трудни за улавяне и това прави почистването на реките почти невъзможно. Екстремното време в Австралия все още не е приключило. В края на лятото сняг покри части от остров Тасмания. Това се случва само седмица след като районът беше обхванат от бурни горски пожари и студеният фронт свали температурите до под нулата. А метеоролози обявиха, че сняг през това време на годината е изключително необичаен. Обратно у нас с новината, че правителството затваря двете кариери на пловдивското село Белащица. Това става с заповед на министъра на енергетиката, с която се прекратява и концесията за добив на инертни материали там. До крайната мярка се стига след като тази сутрин жителите на 5 села в Пловдивска област излязоха на масов протест, като окупираха сградата на община Родопи. Хората се оплакаха, че повече от 2 години сезират за проблема институциите, но без никакъв резултат. По думите им, кариерата сериозно застрашава живота и здравето им и при всеки взрив на скали къщите им се тресат и дори се напукват. Заради недоволството им, по заповед на премиера Бойко Борисов, спешно на място,
Пристигна заместник-министърът на енергетиката Жечо Станков, който спря работата на кариерите. Мартеници с благотворителна цел. Трета поредна година пациентите с психични заболявания в Александровска болница изработват подобни мартеници, като този път със събраните средства ще помагат на самата болница. Мартеница за здраве. Така са кръстили проекта, защото мартеницата символизира сама по себе си здравето, но не само физическото, а и психическото. Професор Вихра Миланова, началник на клиника по психиатрия, е инициаторът. Мартеничките се изработват от наши пациенти, които са така, една част се лекуват в условията на дневен стационар, другите са лежащо болни. Това е традиции, имаме много, много години, повече от 10 години. Амбицията, която имаме с професор Миланова, е създаването на център за рехабилитация на млади хора с психични проблеми, които в рамките на няколко месеца да успеят да получат необходимите знания, умения, а също и да се възстановят до степен, която да им позволи след това да се ресоциализират и да намерят работа в обществото. Усуканите конци на мартениците са символ на нишката на нашия живот. Точно така изглежда и нашето ДНК, в което е заложена информация, но и рискове и предразположения към различни заболявания, включително и психични разстройства. Нещо, което често забравяме. Вместо да го адресираме, ние го игнорираме и проблема се задълбочава. А така че на първо място нашата задача е чрез този проект ние да достигнем до обществото, до институциите. Всяка продадена мартеничка ще помогне за създаването на по-добри условия на работа, както за пациентите, така и за лекарите. Те ще се продават по 2 лева, а който проявява интерес, може да се обади в самата клиника. Въобще всякакъв вид творческа терапия е доказано, че има изключително важно място в лечението и психосоциалната рехабилитация. Специалните занимания са изключително важни за самите психично болни, защото те им помагат за самото лечение, осъзнаване на състоянието и предпазване от допълнително задълбочаване. Включете се в инициативата за добра кауза. 8-годишно момиче от Пловдив ще свири на световно известния червен роял на сър Елтън Джон в Лондон. Християна Савова е възпитаничка на училището за музикално и танцово изкуство и сама си е спечелила наградата. Даниел Пехливанов и Емил Александров ни срещат с нея. Прословутият червен роял е точно толкова известен, колкото и притежателят му сър Елтън Джон. След месец 8-годишната християна от Пловдив ще е сред малцината в света, получили шанса да натиснат клавишите му. Избрана е да седне зад него лично от артистичния директор на лондонския конкурс, в който участва преди дни. Ще представя цялото училище, но аз винаги знам, че съм подготвена. Типично по-детски, Хриси се вълнува от друго, не толкова от сцената, която я очаква. Сред колекцията от грамоти все още няма спечелен медал, какъвто ще й бъде връчен в Лондон. Хриси действително спечели известна, нали, има известна доза награди, но пък няма медал. Хриси признава, не й омръзва да свири, защото така се пренася на красиви места. Вместо с думи, мисли в ноти, които казва, че в ума й се превръщат в цели сюжети. Например, на ноктюрното, което свирих преди малко, си представях една мелодия, как вали дъжд, как летят птички. Когато преди 2 години сяда за първи път на пианото, Хриси остава завладяна. Въпреки че расте в семейство на заклети рокаджи, с майка певица и баща китарист, момичето открива красотата на музиката в класиката. Талантът ѝ е рядко срещан и бързо е забелязан и от музикалният ѝ педагог. Основното е да любовта към музиката и тази отдаденост, която е необходима, за да постигнеш успехи. Тази година в училището на Хриси приемат нейните успехи като лична награда. Така отбелязват 75-годишният си юбилей. За новините на Нова, аз съм Хрисиана Иван Савва. На финала, кадри от едно изпълнено обещание, католическата църква дари част от мощите на Свети Климент на Българската православна църква. Предаването е продължение на апостолическото посещение на папа Франциск у нас миналата година. Така ви желаем спокойна вечер. До утре, лека вечер. Какво още ще се случи? Късните новини в 23 с Невена Василева. Новините на Нова. Довери се на опита.